Dualar eder insan, mutlu bir ömür için. Sen varsan her yer huzur, huzurla yanar içim. İnsan mutlu bir ömür için. Sen varsan her yer huzur, huzurla. Живи и здрави! Следващия. От лелята, другата леля на булката. Как се казваш, Лелю? От леля път ме на булката. 100 лева. 200 лева. Жива и здрава да си! Кючек за лелята. За леля път ме. Заповядайте, дами и господа. Нека сега малко по-експедитивно да поднесеме това, което сме се подготвили за малко семейство. Младоженци, сега вече искам да ви помоля да се минете на местата. Тук се отвори место. Да не сте зад гърба ми, за да може да си приемате поздравите от хората. Още нататъка, Глорийка, точно така. Отсам го обърни. Така, следващия. От братовчетката на булката и семейството й. 5 лева първо на камерата. 5 лева на оркестъра. Първи път 20 лева. 40, 60, 80, 100. Музика! Продължаваме. Още 20 лева, 120 лева, 140, 160, 180, 200 лева от братовчетката на булката и семейство. Да са живи и здрави. Другата братовчетка на булката, по-голямата, разбира се. 20, 40, 60, 80, 100 лева. Жива и здрава да си! Кючека. Така. От бабата на булката. 20, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100,
110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190. 200 лева от бабата на булката. Нека да е жива и здрава. Кючека, момчета. Още 50 лева. Станаха 250. 300 лева от бабата на булката. Нека да е жива и здрава отново, да й пожелаем много щастие и киче. Следващия. 5 лева за оркестъра, колеги. От братовчета на булката. На Сарито Стена. 100 лева. Жив и здрав. И отново кюче. Айде! От Холандия. От лелята на булката, от родителите на това момче. Мемушения чат, да? Да. 2 лева, благодаря, живи и здрави. За камерата 2 лева. За оркестъра 2 лева. 50, 100, 150, 200, 250, 300. Чакай. Така? Дубай, кючек. И продължаваме. 350, 400, 450, 500 лева. Нека да са живи и здрави цялото семейство. Благодарим ви. Я да видим сега следващия кой е. Тук има една баба. Я да видим коя е тая баба. Пак на булката баба ли? За музикантите 2 лева от бабата. 5 лева за камерата. Сега заповядай. 50, 100, 150, 200 лева. Жива и здрава да си. От Оливер Реджеп специално. От Англия. Добре, един хубав кючек, специален поздрав за тях. За точно, разбира се.
Живи и здрави! На следващия обича. Откаймете мънито! 50, 100, 150, 200. 200 лева, откаймете мънито! Отделята. Добре. Така, 200 лева. От цена на имет. Така, 50 лева. Първи път. 100. 150, 200, 250, 300 лева, 350, 400, 450, 500. Живи и здрави! Кючека! От цялото семейство. Добре. Айде да изпълняме поздрава, специален поздрав за Тирмо, ако обичате. От шокето 50 лева, живи здрави. Така, кючека. Благодарим ви. Следващия. Братовчет на родители на майката на булката. 200 лева. Живи и здрави да сте. Кичека. Следващите да заповядат. Лената на булката, фактически сестрата на майката на булката, 200 лева. Бъдете живи, здрави, мило семейство. Кючек за тях. Ашуса. Следващия
Жива и здрава! Кючек за нея. Следващия. Тук е една малка красавица, идва с кой? Братовчетката на пулката, 100 лева, синдикат. Жива и здрава и кючек за синдикат, ако обичате. Следващите, които ще даряват младоженците, заповядайте. Много ви моля, заповядайте следващите, които не са си поднесли поздравите и подаръците. Добър вечер! 100 евро от Медвед от Германия на Съюзото приятел. Медвед 100 евро! Леле, браво бе! Къде е той? Той от Германия. Той от Германия! Задочно да му благодарим с един хубав кючек. И жив и здрав да му пожелаем. Я да видим сега. Човек от Германия поднесе подаръка. А сега човека, който е в Шумен. И се казва ти как. Може и Румен, може и Амет. Може и Румен и Амет. Приемете го и за един човек става въпрос. Така. От Амет 150. От Амет 150 лева младоженци да си живи и здрави. Ти да си жив и здрав. Кючек за Амет. Благодарим ви. Да заповяда следващия, ако обича. Господине, заповядайте. Добър вечер. Приятно ми е. На мен също ми е приятно, аз съм Теменушка. Вие как сте? Кой сте? От Дивдядово съм. От Дивдядово. Братовчет на бащата на булката. Еми това казахте? Братовчет на бащата на булката. Юли. Така, добре, Юли, какво даряваш младоженците? 150 лева! И кючек за тебе с благодарности да си жив и здрав. Я да видим следващото. Благодарим също.